Според БСП болницата трябва да се управлява от специалисти. Социалистите твърдят, че винаги са подкрепили предложенията в полза на общинското здравно заведение. Има докладна, знаете, от кмета на община Димитрова за оставката на доктор Наков. Много внимателно анализирахме тази докладна. В нея има доста верни неща, но и има пропуснати факти, които бихме искали да ги отбележим. В докладната на кмета е акцентирано основно на субективния фактор, т.е. на дейността на доктор Наков през периода, за който говори кмета, но има доста обективни фактори, които все пак трябва да ги отбележим. Според БСП, лошото състояние на болницата се дължи и на здравната политика, която поставя в неравностойно положение общинските и държавните болници. Само заради разликата в плащането на клиничните пътеки, болницата губи по 200 000 лева годишно. От БСП заявиха, че са имали среща с началниците на отделения, част от които са подкрепили директора Здравко Наков и подчертаха, че в действителност в болницата се чувства напрежение. Според Димитър Петров, външен човек трудно би могъл да се оправи с преговорите с Здравната каса за сключването на договори за клинични пътеки до година. Затова настояват доктор Наков да приключи тези преговори.